Здравейте хора, аз съм Константин, а това е първият ми канал в YouTube Challenged Rejected. Името му произлиза от английската дума challenge, която означава предизвикателство, но е challenged, защото съм с психически отклонения. Кой нормален човек би правил предизвикателства? Rejected, защото тези психически отклонения сме отхвърлени от обществото. Да. Затова не съм навън да играя покемон с приятелите си. Шикувам се на кого трябва да тъпя покемон. Аз съм тук да правя клипчета за забавление, главно за вас, защото аз нямам много да се забавлявам. Ще видите защо след малко, когато представя първото си предизвикателство. Да пост! Ето ме отново, приготвих материалите за предизвикателството, ето ги и тях. Нож, дъска и лимон. Днес тези неща няма да ми трябва, ще ми трябва само това. Ще взям лимона цял. В принцип обичам лимони, но не в големи количества, повярвайте ми. Пожелайте ми късмет. 3, 2, 1. Това ужасно. Кучето ме гледа като някой малумен. Аз съм. Това е ужасно кисело. Ще ме излози. Кората не е от най-приятните неща. Кое е приятно изобщо? Камерата ми реши да умре, затова продължавам да снимам с телефона. Да. Трябва да настой за мен. Здравейте хора, в момента обработвам клипа. Ако ви е харесал, може да дадете палец нагоре или да се абонирате. Очаквайте още клипчета и до скоро.